Когато Бог създал земята, нямало нищо. Само мрак и светлина. Океаните не били още океани. Камъните не били още камъни. Пустините били червени пламъци, а зората безименна. Слънцето продължавало да милва своите деца и да се моли те да оцелеят. Така се зародил животът. Така се появил и човекът, сам, гол и безпомощен. Но не съвсем. Бог го бил дарил със собствения си разум. Човекът можел да мисли и да твори. Той можел да мести планините и да управлява реките, да превръща дървото в пламък, а камъкът в злато. Всичко това било така, но човекът поискал да бъде Бог. И Бог го оставил да се мъчи. И днес хората не спират да търсят пътя към доброто, истината и божествената загадка. Здравейте, скъпи приятели! Казвам се Георги Венелинов и смятам да ви заведа на място, където спокойно мога да го нарека осмото чудо на света. Защо не и първото чудо на света? Понеже то датира преди повече от 50 милиона години и наличие на съзнателна човешка намеса поне преди 8000 години. Така наречената Каменна гора или Побити камъни. Също така смятам да ви покажа и Варненския халколитен некропол, който датира преди 4500 години преди Христа, където е намерено най-старото технологично обработено злато. За щастие, нашата цивилизация продължава да се развива и сме на прага на културна еволюция, а защо не и революция? Според научните изследвания, на нашата планета са съществували няколко раси, чието представители безследно са изчезнали във времето, а само последната, наследници на която сме ние, съвременните хора, е успяла да създаде почти още толкова цивилизации и култури, чието познания и достижения черпим и до днес. И така, отправяме се по следите на една отдавна изчезнала или по-скоро несъстояла се цивилизация, чието величие и великолепие вероятно биха надминали дори шумеро-акадската, египетската, асирийско-вавилонската, микенската и всички останали древни култури взети заедно, ако беше оцеляла. Става въпрос за културата Варна, от преди 6500 години преди новата ера. Кога и как се оформила? Достатъчно развита ли е била, за да даде начало на съвременната европейска цивилизация? И защо съдбата й е била такава? Преди обаче да разчетем завещаните ни от тази култура безброй недвусмислени знаци, оставени по намерените във Варненския неолитен некропол артефакти, нека разгледаме част от ландшафта, в който вероятно са живели древните наши роднини. В района на Варненското езеро, на 18 км западно от град Варна, по пътя за град София, преди повече от 6000-летия, няколко мегалитни комплекса стават свидетели на бурното развитие на едно изключително добре организирано човешко общество, предхождащо обществата по поречията на Нил, Тигър, Ефрат, Инд и Хуанха. Става въпрос за природния феномен Побити камъни, който представлява скални образования, оформили се през периода на Еоцена и придобили сегашния си облик едва след ледниковия период, преди около 8-10 хиляди години преди новата ера. Наближаваме местността, в която се намира мегалитния комплекс,
простиращ се на площ от 7 квадратни километра, линейно разположени в пояс, ориентиран в посока север-юг, широк около 3-4 км и дълъг над 8. А ето я и най-известната и живописна от 7-те по-големи и основни групи – дикилиташката, състояща се от над 300 различни по големина колони, разположени в ивица с размери 850 на 120 метра. Намираме се на територията на централната група побити камъни, която е единствената обособена като международен туристически обект. В район от 50 квадратни километра има още около 15 по-малки групи и една, която бих казал, че е близо 2 пъти по-голяма от централната група, която се намира край град Белослав и също е изключително внушителна. Да. Първо искам да ви кажа защо се наричат побити камъни, защото нямат основа. Побити, забити в земята, до 100 метра достига тяхната дълбочина. Каменните блокове имат формата на колони, поставени право върху пясъка или земята, откъдето създавате илюзията, че са побити камъни. Те имат различни височини. Най-високите, както успяхме да видим и да забележим, са може би поне до 10 метра. Тези тук са по-малки, може би към 5-6 метра. А вътрешната им страна са определено, имат формата на цилиндър, в която определено в повечето случаи са кухи или пълни с пясък. Съществуват множество хипотези за произхода на Каменната гора, но нито една от тях не успява напълно да обясни как точно са възникнали и оформили тези колони. Част от учените защитават теориите за органичен, а останалите за неорганичен произход на мегалитите. Най-популярната и приета хипотеза е теорията на Петър Гочев и Стефан Бончев, които смятат, че преди около 50 милиона години Югоизточна Европа е била дъно на море, където с течение на времето се наслоили 3 пласта. Най-долният от тях се състоял от сиво-жълти глинести наноси, довлечени от вливащите се реки. Над него утаен слой, състоящ се от няколко десетки метра кварцов пясък, а най-отгоре дебел варовиков слой, богат на вкаменелости, които с течение на времето се разрушили под влияние на атмосферните условия. Дъждовната вода го отмила и варовикът започнал да се споява с кварцовия пясък, както сталактитите в пещерите, отгоре надолу. Не знам дали забелязвате, но както и в другите пещери, и тази сълзи навсякъде. Затова можем спокойно да й дадем едно име – пещерата. Най-неуморният изследовател на побити камъни, професор Иван Начев, определя мегалитите като микробиално-карбонатни или бактериално-водораслови миниатури, нарастващи на песъчливото морско дъно. Естествено и тази теория е оспорена и на практика отхвърлена от последните научни изследвания, в които се поддържа идеята, че каменните колони са следствие на подводна вулканична дейност с активно отделяне на метанов газ. Движещите се нагоре въглеводородни молекули поглъщали горещата лава, която в съприкосновение с водата мигновено се охлаждала и вкаменявала, а метанът продължавал да си проправя път в сърцевините на колоните, които в последствие оставали кухи и се запълвали с кварцов пясък. Защо колоните образуват поредица от закономерно свързани системи?
И възможно ли е скалните образования да са така прецизно и равномерно издялани единствено от природата? Аз когато наблюдавам колоните, направо впечатление, че някои от тях наистина просто като че ли са пипнати от човешка ръка. Има една особено, тя е изключително правилна, кръгла като форма, висока, не е нито наклонена и наистина наподобява на останка от древна сграда. И в тази връзка да кажа, че първият човек, който е дал някакво предположение за пресловното от камъни, Виктор Кипников, един руски военен кореспондент в България, в далечната 1828 година. Той казва в книгата си писма от България, че това вероятно са останки от древни сгради. Може би той визирал точно някои от колоните, които наистина са с изключително правилни, като геометрия форма, а други наистина, като че ли има някаква поредица, са колони. Да, напоследък има и теории, че те действително са дело на човешка ръка и са поставени под определена форма, под определен ъгъл и има връзка с лятното и зимното слънцестояние. Неоспорим факт е, че изгревът е бил основополагащ и определящ за древните астрономически наблюдения и изчисления. Но да се търсят отговорите за функционалността на мегалитите в процепите и пролоките е в голяма степен нецелесообразно, защото вероятността тези камъни да са в същото състояние и в същите позиции, каквито евентуално би трябвало да са били в миналото, е изключително малка. Освен това, проследяването на зимното или лятното слънцестоене, както и на дните на равноденствие, би трябвало да се извършат от определено място и само под определен ъгъл. Загадка обаче остава фактът, защо мегалитите от различни групи, отстоящи на километри една от друга, се различават по форма и структура, а в същото време функцията им е една и съща навсякъде. Или пък различните камъни са имали и различна функция. Приключихме с катеренето и вече стигнахме до отправната точка. Усещате се нещо много величествено. Да много усетите и вие. Дали древната култура Варна е използвала каменните блокове за определянето на зимното или лятното слънцестоене, не можем да кажем със сигурност. Но определено можем да заявим, че са имали изключителни астрологически познания. Не напразно в некропола са намерени именно златни фигурки на телец. Приблизително около 4460 години преди Христа започва ерата на телеца. Защо издигнатите мегалити са съставени от късове каменни блокове и възможно ли е те да са отляти и издълбани от човешка ръка? По принцип обичаме да се занимаваме с камъни, ходиме си, търсиме. Това, което сме откривали, в никакъв случай не може да се каже, че има човешка намеса. За мен е само въздух, слънце и вода, но не е човешка намеса. Защо има разлика между речния камък и другия камък? Тя водата го ушлайфа, той вече образува, формата си е гладък. Предполагам, че тук тия камъни няма никъде ръбести камъни. Всички са овални, изгладени. Това е, за мен, това е работа на водата, дълги години вода.
Намираме се и пред втората голяма група, така наречената Канара. Можем да я проследим тук на картата. Защитената местност е обявена с цел запазване на уникални геоложки образования, специфичен ландшафт и местообитание на редки и застрашени растителни и животински видове. Обхваща 14 групи, разположени в район от около 50 квадратни километра. В защитената местност се срещат 12 вида редки и застрашени от изчезване растения. Тук са установени над 200 вида птици, голяма част от която имат европейско природозащитно значение. Ами, според мен, моето мнение, че Побити камъни е един феномен природен, който няма аналог в света като него. Има ли обаче пряка връзка между побитите камъни и Варненския халколитен некропол, или това са само предположения и недоказани хипотези? На побити камъни всъщност има намерени останки от мезолита, някъде от 10-8 хилядолетие преди Христа. Тоест едно по-ранно население. Но с абсолютна сигурност мога да твърдя, че в района навсякъде, където има, те не са само тази група, която е край Варна, има и край Слънчево, има и край Белослав, никъде не са открити следи от обитаване през каменомедната епоха. Човек, след като си е осигурил храната, битието, насъщния, започва да се оглежда в природата. И той в природата открива, че има някаква последователност. Има последователност в изгряване на Слънцето, има последователност в сезоните, има последователност в един куп природни явления. И той започва да се задава въпроса защо. Задавайки си този въпрос, той започва да търси отговор. И като търси отговор, той стига до някакво решение. Дали това решение ще е решението природа, дали решението ще се нарича Бог, дали ще се нарича материя, дали ще се нарича някаква сила, която е извън нас и ние не можем да си обясним, той намира някакво решение и някакво обяснение. Но това нещо може да стане само ако той вече е създал някакво организирано общество. Това организирано общество вече има някаква структура и някаква ценностна система. Дали ще го наречете морал, дали ще го наречете начин на живот, дали етика, това вече е нещо, което е като норма на живот, като начин на живот. В този начин на живот, естествено, той ще изпраща най-близките в отвъдното с най-ценното, което има. Дали ще е с златни предмети, дали ще е с най-ценните предмети, които той има, той ще ги изпрати в отвъдното. Заедно с това той ще се замисли и за сезоните. Той ще се замисли как се променят те. Той ще се замисли как ще се следи това нещо. И ще започне да създава нещо, което да му помага да следи. Заедно с това той ще се замисли и за някакво по-висше ниво. Дали ще го наречете пак материя, Бог или това, и ще започне да търси връзка с това. Ето, той ще започне да създава светилищата. Човешката фантазия е неподвластна на строгата логика и тези мегалитни конструкции често са оприличавани на Акропола в Атина. С малката разлика, че огромните ниши в каменно-пясъчния масив
са твърде спорадично разкрити, а част от клоните не са пипнати от човека дори. Във всички случаи такъв природен феномен, като побитите камъни, където вероятно има и намесена човешка ръка, не може да остане незабелязан. Във всяка култура природата се осмисля митологично. Тоест, в всички тези скални образования от побитите камъни, те биха могли да открият въплъщение на някои свои митологични представи. Както по-късно в скалните светилища, уподобяване с човешка фигура или с животинска фигура или с фигурата на някакво митологично животно, или пък подреждането по някакъв начин на тези камъни, които биха могли да бъдат във връзка, да речем, с представите им за космоса. Тоест, този феномен във всички случаи вълнува хората от Варненска епоха, тъй той е съвсем близо до езерото. И сега само можем да гадаем, разбира се, каква информация не са черпили, а са влагали в този феномен. Разбира се, поддръжниците на подобни хипотези веднага биха привели като доказателство факта, че неотдавна край река Дунав пещерняци откриват уникално тракийско светилище, в гробниците, около което са намерени скелети на 4-метрови човешки същества. Дали обаче тези скелети принадлежат на хора от раста на гигантите, за които се предполага, че били много развити и имали научно-технически познания, както в областта на морската навигация, така и в астрономията и строителното инженерство, или всичко е само търсене на сензация, остава неясно. Но факт е, че легендите за цивилизацията Атлантида продължават да вълнуват духовете на изследователите от цял свят. Става дума в крайна сметка за това, че тук има достатъчно основание да започнем да говорим за цивилизационно присъствие от преди 8000 години и за взаимодействие между човека и природата, за партниране между природния гений и човешкия гений, за доизвайване на някои природни забележителности до степен те да станат светилища, да станат свещени обекти, да бъдат посещавани с ритуална цел, да бъдат енергизирани от човешкото сакрално присъствие, за да могат наистина да запазят отпечатъка на тази цивилизация и чрез енергетиката си. Варна буквално означава врата или порт. Когато идвате от София и от Девня сте качили Баира, в дясно е Галата, в ляво е Франга. И Варна е като една огромна врата, която ва поема и ва изпраща оттам, откъдето изгрява слънцето. И вие минавате през побити камъни, култовия център, където изгрява слънцето, и влизате в града. В тази връзка се счита, че побити камъни е изключително силна енергийна зона и когато човек ходи тук по пясъка, докосва камъните клони с ръце и се държи за тях известно време, той получава добра лечебна енергия. Накрая, когато тръгнете да се разходите по обекта, се вижда, може би единственото, което видимо е дело на човешка ръка, един кръг, който, разбира се, е нареден от хора. И се счита, че там е най-силният енергиен център. Нарича се кръгът на желанията. И тук е ставало като традиция, когато човек стигне до този кръг, да влезе вътре, малко да поседи и, разбира се, най-хубавото, което може да направи, да си пожелае здраве. Дали обаче древните жреци са използвали камъните за ритуални жертвоприношения и дали колоните са били свидетели на религиозното развитие на неолитните хора, е трудно да се установи, защото липсват и ясни и конкретни знаци, свидетелстващи за подобен вид дейност, но вероятността мегалитите да са смятани за свещени не се изключва, тъй като размерите им са наистина огромни, а както знаем, впечатлението от нещо значително по-голямо винаги е будило чувство на страхопочитание. Човешката партньорска роля спрямо природата е била нещо като култова практика, свещенодействено отношение за връзка между човек и природа
чрез божественото, като доказателство за съблюдаване на божествените пропорции и мерки. В този смисъл искам да кажа, че има нещо трогателно в това, че законът, по който се развива човешкото творчество, и закона, по който природата извайва своите феномени, е един и същ. Когато достигнеш едно определено ниво на ценностна система, ти ще се изпращаш хората в отвъдното, ти ще създаваш светилища, ти ще мислиш за тая духовност и ще търсиш път към тая духовност, създавайки някакви светилища и някакви култови места, с които ти ще се опиташ да си обясниш околния свят и да търсиш път към нещото, което ти смяташ, че е по-висше от теб. Като всяко необичайно и интересно място, по Ватикана има и най-различни легенди за своят произход. В тази връзка искам да кажа, че съвсем наскоро, с помощта на община Варна, в специална програма беше изработен сайт за побити камъни, който, ако влезете и разгледате, може да видите възстановки на 3 от легендите за побити камъни. Наистина е много интересно. Преди много време, когато морето още достигало тези земи, в малко селце живеел млад мъж, който бил дарен от Бога с безсмъртие. Една сутрин момъкът съзрял на морския бряг невероятно красива девойка. И двамата се влюбили от пръв поглед, но тя била отредена за жена на предводителя на свирепите морски титани. Любовта накарала момъка да се престраши и да поиска ръката на момичето, но титаните заявили, че девойката ще бъде негова съпруга, само ако той се съгласи да разкрие името на Бога. Преди изгрев на следващата сутрин, момъкът започнал да подрежда титаните по морския бряг и когато приключил, заявил: „Аз току-що изписах името на Бога с вашите тела“. Бог останал поразен от тази невероятна постъпка в името на любовта. И въпреки, че бил обрекал завинаги момъка да пази тази велика тайна, името му, той решил да накаже титаните за това, че посегнали на най-скъпото на младия човек – неговото безсмъртие. Когато първите слънчеви лъчи озарили морския бряг, титаните мигом се превърнали в каменни колони, а младежът се впуснал да открие своята любима. Легендата разказва, че когато се срещнали и прегърнали, изпод краката им бликнал извор с чудодейна лековита вода. Времето отдавна е заличило стъпките в пясъка, но мълчаливите колони продължават да ни напомнят за някои от титаните. Това е така наречения вой. Застанали сме сега и пред следващата колона, която изобразява човешко лице много ясно. Както виждате, се виждат двете очи, носа и разбира се малко така несериозната уста, която е направена човека. Мисля, че много кратко и много ясно се вижда докъде е така отрязана главата. Всички тези търсения и размишления биха били не толкова значими, ако не ставаше въпрос за хората, чиято тайна бе разкрита през далечната 1972 година от научно-изследователски екип на археолога Иван Иванов, чието дългогодишни проучвания на гробовете, свидетелстващи за уникалността на тази култура от меднокаменната епоха, наречена Варна, получиха своето признание. С самото си откриване точно преди 40 години, Варненския хълполитен некропол стана световна сензация на археологията. Защото за пръв път
беше разкопано толкова много злато, обработено в погребения от преди 7000 години. Беше наистина шокиращо, че изведнъж край град Варна виждаме града на мъртвите на една цивилизация, която е най-древната цивилизация, документирана и по археологически път, и то при редовни археологически разкопки. Какви са основанията да се смята, че Варненския некропол е наследството ни от най-древната култура в света? Оценката на това каква е възрастта на некропола е правена от няколко лаборатории. Лабораториите в Оксфорд, лабораториите в Германия, в Майнц, лабораториите в Москва. Трите големи лаборатории, които правят оценка по радиовъглероден анализ и по изотопа на въглерода, въглерод 14. Те са направили оценка на костният материал на погребаните в некропола хора. Повече от 30 погребения са оценени като възраст. На колко години са хората, които са погребани там. И е установено, че некрополът е използван примерно в продължение на 200 години. Става въпрос за един период от 4400 до 4200 години преди Христа. Кое е най-впечатляващото в откритието? Първо, че за първи път се откриха толкова много златни предмети. В материалите от този гроб те бяха на тежина повече от 1 кг и изключително разнообразни като форма. За мен златото е по-важно с символичната си стойност. Има няколко гроба във Варненския халколитен некропол, където откриваме инструменти на ковач, на металург, което показва, че фигурата на ковача вече е имала изключително митологичен, религиозен и ритуален смисъл. Ковача е притежател на тайната да намери метала в камъка, в рудата, да може да го измъкне от камъка, да може да направи от камъка предмет. Реално погледнато, това са първите метални предмети, изработени от ковача, предмети от мед, предмети от злато. Задоволяването на духовната същност на човека ли е била целта и причината за развитието на това общество? И защо жълтия метал оказвал такова изключително влияние върху мисленето на тези хора? Може да се каже, че това злато, само в един гроб, примерно килограм и половина златни предмети, е имало изключително символичен смисъл. Защо злато? Това е първият метал, който по всяка вероятност е открит от човека. Може би защото златото има блясък, може би защото е вечно, може би защото идва от другия свят и по всяка вероятност може да отиде в другия свят, след като го зароят в гроба. И по този начин да облегчи пътуването до другия свят на човека, който е починал. Златото трябва да отбележи социален статус или религиозен статус. Златото може да отбележи далечното пътуване, златото може да отбележи възраждането, завръщането. И златото до някъде символизира това, което те са смятали за най-силно от природата. Жълтият цвят е цвета на слънцето. Златото не случайно присъства в най-богатите погребения, където са вождовете, където са хората с положение в обществото, защото те са го свързвали с слънцето и с отвъдното. Златото не кородира, то на практика е вечен метал. Едно украшение, изработено от него, остава вечно, защото остава точно такова, каквото те тогава са го изработили и преди 7000 години и сега е също. В какво обаче се изразява уникалността на тази култура? След като създават неолита, настъпва след известен период и новия качествен скок в технологията. Качественият скок е свързан не с откриването на металите, защото те металите в самородно състояние съществуват, а с уменията от металите да се изработват инструменти. Не самото злато, не дори обработката на самото злато, а факта,
че човека е стигнал до идеята да прави предмети, атрибути, знаци от злато. Това беше важно и това развълнува археологическата общественост. Наистина ли нашите земи са били свидетел на една високотехнологична цивилизация и дали някога ще узнаем тайните на древните майстори? Във Варненския некропол имаме някои предмети, които са толкова добре изработени, че и до сега се чудим как с тази несъвършена техника човек е успял да ги направи. Тези хора са били много по-близко до природата от нас. Имали са пряка връзка с нея и при тях интуицията е била до някъде свързана и с оцеляването ѝ. И определено е била в много по-висока степен и много по-подсилена. И може би те интуитивно са ги усещали тия неща. И затова са създавали нещо, което ние трудно можем да възпроизведем и да си го обясним в нашия материален, прагматичен свят. Това са 3102 златни предмета, които са не само първото на света художествено обработено злато, но те носят в себе си пропорции и размери, които говорят за системно мислене, което ги е създало концептуално преди да бъдат изваяни от злато. Нещо повече, стандартите за разстояние, за дължина, които са вложени в великолепните предмети от Варненския некропол, те ни дават основание да реконструираме първата в света система от мерни единици и тя с изключителна степен на точност отговаря на нещо, което 2000 години по-късно вече е известно като свещената мяра на Шумер и на Древен Египет. Ето плочата от Варненския некропол, гроб номер 4. Тази купа, може би лампа или част от светилник от типа кандил, е намерен до главата на царя жрец. Вижте как дължината на златната плоча отговаря разстоянието между тези 4, наречете ги уши, или вижте как дъното на същата тази купа отговаря на ширината на тази плоча. Удивителното е, че става дума за произведение на изкуството от преди 6,5 хилядолетия. Прецизността, с която тези хора са работили, ме кара да смятам, че те са имали мерни единици, на които са придавали свещен смисъл. И точно това, вижте, например, как двете златни бичета от гроб номер 36 са така пропорционирани едно спрямо от друго и с точно такива размери, че се съотнасят както хипотенузата и малкия катет от един Питагоров триъгълник. И по такъв начин форматираните дават сечението на Хефреновата пирамида, втората по големина пирамида, която е известно, че е правена 2000 години след Варненския некропол. Варненската цивилизация е началото на европейската цивилизация. Реално тя е по-стара от шумерската, по-стара от египетската и щом толкова много злато се употребява за изработването на чисто символични предмети, това означава, че хората вече са напреднали много в своето мислене. Напреднали са в това да създадат стандарти от злато, които по-нататък се прилагат в целия древен свят. Напреднали са в абстрактното си мислене, в числата, в вярването в това, че предмета може да бъде заменен с макет и да има чисто символично значение. Означава ли това, че тези хора са били по-различни от нас и че количеството на златото свидетелства не за богатствата, а за житейската философия на това древно общество? Хората са били същите, само че са били по-земни, по-добре организирани, по-мислещи и по-способни от нас. По-способни, защото са могли да оцеляват в условия, в които ние не можем. По-организирани, защото при тези условия са създали добре структурирано общество. Там има няколко интересни неща, които имаме абсолютни доказателства за много структурирана обществена организация. Имаме иерархична структура, защото е намерен и жезъл. Какъв да бъде този жезъл, няма писмени извори, но археолозите предполагат, че той е царски или жречески. Вероятно има смесване на едната и на другата функция.
Освен това, за така много високото духовно издигане на тези хора, които са живели на Балканите и във Варна в случая, говори факта, че има няколко символични гробове, където не са открити скелети, а там в 3 от тях е имало нещо от рода на кукли или чучела с глинени глави в човешки размер, които са също апликирани с злато, така както и в битието си тези хора са ги носили. Какъв е бил смисълът на тези погребения? В митологията на ковачите по целия свят, той, ковача, винаги е бил владетел на тайната. Той е този, който посвещава младите в тайните на племето, в митологията на племето. Ковача може да създаде дори човек. И това е изключително важна стъпка в развитието на митологичното мислене. Ако през неолита основното божество беше жената, богинята, която раждаше всичко, сега вече основният образ в митологията е фигурата на митологичния ковач. Този, който може да изработи дори и хората. От раждане минаваме към правене. Именно това ни подчертава значимостта на мъжките погребения във Варненския некропол. Странно обаче, защо въпреки изключителното митологично осмисляне на света от тези хора, на този етап от съществуването си, тази култура не съумява да изгради стройна религиозна система, съответстваща на онези, изградени по-късно от останалите култури. И означава ли това, че варненското и подобните на него общества са били протоформа на цивилизация? Защо обаче древните изработки, символизиращи значимите за обществото фигури, не са от злато? И каква е причината за това? Недостигът на благородния метал или все още на овладяната от ковачите техника да се изобразяват човешки лица? Гробовете, чисто символични, в които намираме ковашки инструменти, са били заровени близо до маските. Аз смятам, че това е първоначалното ядро на некропола. Заравяш своята богиня в земята, за да я превърнеш тая земя в своя. Заравяш ковашките инструменти до гробовете с маските и това би могло да означава символичен брак между ковача и между богинята. Един брак, от който се ражда цялото племе. Не случайно в гроб 43 виждаме златен фалос, т.е. позлатяване на онзи орган от мъжкото тяло, който възпроизвежда социума. Означава ли това, че населението не е било автохтонно и че културата е била пренесена с миграцията на хората от други места? По всяка вероятност това са хора, които са дошли от степите, защото намираме много паралели с изкуство, което се е развило, да речем, на Северен Кавказ, в Майкоп. Но това е първият голям златен хоризонт. Това са били по всяка вероятност едри хора, както виждаме от скелетите, които са запазени. По всяка вероятност те са били от бялата раса и може би, ако се осмелим това да кажем, може би това са били някакви прото-индоевропейци, защото те носят патриархалното начало, което е основно за индоевропейската цивилизация и култура. В днешните български земи, също и на Централната Балкания, днешна Северна Гърция, се заражда и се развива първата европейска цивилизация. Причината за това е контакта с центровете на цивилизацията на ранните земеделци в Предна Азия. Именно по тая причина на източните Балкани се развива едно общество подобно на това в Предна Азия. Това става през 6-то хилядолетие, продължава през 5-то хилядолетие и именно тези 2 хилядолетия от историята на българските земи са златните хилядолетия в тяхната история. Хилядолетия, в които този район е център на европейската цивилизация. По-късно тя се мести постепенно към Средна и Западна Европа, но корените на европейската цивилизация са именно тук, на източните Балкани. Независимо от оскъдните артефакти, характеризиращи културата Варна, можем ли да приемем, че тя изчезва или залязва поради настъпили климатични промени, а не поради напълно изградените обществено-политически и религиозни взаимоотношения в целия регион?
Варненската цивилизация, поне според мен, не е унищожена от новодошли заселници, а всъщност претърпява една трансформация именно заради това, което доказват колегите праисторици и специално професор Николов, и заради настъпването на едни промени в социално-политическата уредба на обществото. Започва се епохата на бронза. Тези хора, които развиват технологията на бронза, сменят начина си на живот. По-близо са до металите вече. Натрупаното богатство води до една реорганизация на селищната система, а и въобще промени икономиката. Анализът на ситуацията с тази древна култура би могъл да обясни защо съвременното българско общество е така слабо и залязва с неимоверно бързи темпове. Въпреки научно-изследователския, творческо-художествения и трудово-възпитателния потенциал на населението. Дали това е карма, природен цикъл или стечение на обстоятелствата, можем да разберем единствено, ако оцелеем като нация и народ. Някога по тези места са се намирали наколните жилища на представителите на най-древната култура, които историята и времето отдавна е заличила, но ние все още помним. Световната наука отдавна призна значимостта на Варненския халколитен некропол. Той влезе в, бих казал, хрестоматиите по археология. Въпрос е и ние сега да оценим на какво сме наследници. От културна гледна точка и от религиозна гледна точка можем да видим връзка между халколитната цивилизация и тракийската цивилизация. И аз смятам и съм твърдо убеден, че Варненският некропол не може да бъде причислен като осмо чудо на света, защото това е първото в хронологичен план и най-разтърсващото като археологическо откритие за края на миналото столетие. Това е ядката, това е сърцевината, това е семето на човешката цивилизация. Когато говорим за Варненския некропол и за свързания с него праисторически град Провадия Солнцата, става дума за останки от една наистина високо развита цивилизация, нещо, което е уникално в историята на Европа, но все пак не бих нарекал тези два археологически паметника от 5-то хилядолетие преди Христа, осмото чудо. Ако вземем феномена побити камъни и културния феномен Варненски халколитен некропол, те образуват една изключително интересна и важна група. И мисля, че много сме закъснели с това да се постараем да ги обявим за културен паметник на ЮНЕСКО. Задачата не само на варненските археолози, аз бих казал изобщо на българските археолози и най-вече на държавата, е да направи този факт популярен. Когато имаш основите, когато имаш началото в своите земи, във всички случаи трябва да се постараеш това начало да го превърнеш в световно културно наследство. Уважаеми сънародници и съотечественици, не искам да звуча много драматично, но нещата са наистина епохално значими, ако ние почнем да говорим за древните българи, за древността на нашата родина. Мисля, че можем, без да се интересуваме как ще се менажира световната сензация, която следва от откритията, които се случват в България през последните години. Без да се интересуваме от слава, можем да кажем едно. Дължим на нашите предшественици и на себе си
едно много по-високо самочувствие. Творческо самочувствие, което граничи с усещането, че можем да правим чудеса. Чудо е оцеляването ни след толкова исторически превратности. Чудо е изключително високото културно и цивилизационно равнище на нашия народ след толкова много тежки удари. Чудо са нашите деца, които с таланта си ни стоплят самочувствието и въпреки това имат своите трудности, дали тук или по широкия свят. Време е да застанем за бъдещето на нашите деца с повече самочувствие, за да знаят те, където и да се посветят, че са представители на една изключително древна, много цивилизована нация. Ние, българите, сме наследници на уникална по своя смисъл и значение цивилизация. Дали има връзка между Варненския халколитен некропол и побити камъни, ви оставам да прецените сами.